Здравейте хора и добре дошли в първото ми видео, в което сме на една много приятна обстановка тук в Майнкрафт. Така, сега, по принцип не бих искал да го започвам първото видео на Майнкрафт, но ще се наложи да е на този фон, а не на CS2. Поради проста причина, че това видео го записвам за 13-ти път, ако не се лъжа, заради много технически проблеми, свързани с липса на място в единият диск. И трябваше да прехвърлям цялото изтегляне на другия диск, което се сипа файла и трябваше да започна наново още няколко пъти, докато разбера най-накрая, че всъщност няма място. Но това няма абсолютно никакво значение. Така. Това е каналът, в който ще видите за сега не толкова разнообразен контент, но пак има, не е като да няма разнообразие от игри. Имам доста survival игри, като Sons of the Forest, One Arm Robert не е survival, само че е развлекателна, Minecraft, Roblox, Raft и Sunken Land, ако не се лъжа, и още една-две, като съм си харесал и в Steam също. Това ще бъде... Това всъщност не ще бъде, а е каналът, който искам да направя от много време и накрая какво става, толкова време съм подготвил, за да направя 13 опита за видео. Едно, което да е максимум 10 минути, нещо такова. Няма абсолютно никакво значение това. Сега, аз съм от Перник, по принцип. Не познавам други ютубъри, които да са от Перник. Познавам, които са близо до мен. Аз, по гласа ми най-вероятно може да разберете, че съм точно нов в YouTube. Повечето ютубъри са започнали от рано, ето и аз започвам от рано. Както и да е. Ще видите разнообразен контент и също, понеже съм на 14, нали? Както горе-долу почват почти всички ютубери, които гледам. Ще се опитвам с най-общи усилия да качвам горе-долу няколко пъти в седмицата. Ще се опитвам максимално, нали, да мога и да имам времето, защото със сигурност времето, което е много напрегнато, нали, поне моето, ще се опитвам да имам по няколко качени видеоклипа на седмица. Бих искал, нали, всеки ден да имам видеоклип качен, но ще видиме. Така, в каналът ми по-натам, ако успея, може и да видите GTA 6. Понеже аз снимам от лаптоп, което означава, че няма как да подкарам GTA 6 на този лаптоп. Той не може, каквото и да направя, няма как да потръгне. Аз имам PlayStation, на който играя игри, като Fortnite, GTA 5, World of Tanks и други, но не се сещам за сега кои. И по някакъв начин се опитам да превключа PlayStation с HDMI кабел към лаптопа, за да може да виждате и игри, които са като GTA 5, примерно. Или Fortnite. Това е горе-долу, което исках да ви кажа. Това ми е първото видео и се надявам този път да стане. Този път ще го прегледам доста хубаво. Първото имаше двоен звук, второто пък това, и третото така. Ще видите нещо в мен като смеска от Heaven Bull, Shadow Hex, Ross и може би и Пресли. Нещо такова и подобно. Сега, истински се надявам да потръгне, защото това е една моя мечта от доста време
И сега напоследък се мобилизирах да започна да снимам видеа в YouTube. Защото аз ако не почна, то няма така да ми дойдат просто 10 000 абоната. Нали, условно казано 10 000. Започнах и по-така в TikTok да се развивам, както и в Instagram. То Instagram е ясен по принцип. Друго, което бих искал да ви кажа е, че се надявам наистина да потръгне този канал и така. Не знам точно какво ще да ви кажа. Така, също ще видите, не съм сигурен дали го казах, но ще видите и CS2 в каналът ми. Надявам се наистина да потръгне и не знам друго какво още да кажа и да ви споделя, за да знаете какво да очаквате от тук. Със сигурност очаквайте доста труд вложен в този канал, защото не съм се отказал, а 13 пъти го заснемам това видео, което се моля да е поне 10 минутки. Исках да е в CS2, докато играя, но не се получи, нали? Горе-долу е това, което бих искал да ви кажа и се надяваме, нали, да... И така, хора, това смятам да е... Затова, нали, първо видео, което бих искал просто да ви въведе в историята на моят YouTube канал. Друго, което мога да ви кажа е, че всъщност не мога нищо друго да ви кажа, което, нали, да ви е от полза. Така че смятам, че това ще е видеото. И ще трябва да почна да свикна да казвам, не забравяйте да се абонирате, да ударите камбанката, за да знаете кога качвам видеа. Да ви изпраща известия, когато качвам видеа. Това беше от днешното видео, приятели. Хора, съжалявам. Приятели, не бих искал да казвам. Това беше от днешното видео, хора. Бай-бай и до следващия път.